Обещах ви да ви докарам в телевизионната кухня на Creative Studio. Като казвам кухня, това е буквалният смисъл на думата. Само влизайки в кухнята на Creative Studio, веднага разбираш, че тук се работи по новата опаковка на Българската национална телевизия. Посрещате червената кухня. Хората се хранят с хлебчета, на които пише БНТ 1. А между другото, този червен тостер и тези филийки отскоро ще ви бъдат доста добре познати. Отиваме насам, където попадаме на хиляди неща, подсказващи каква ще бъде новата опаковка. Опа! И парите им с това лого. Сега ме оставете аз да се заиграя с част от декорите, които ще влезат в новата опаковка на националната телевизия, а вие отивайте, за да се запознаете с целия екип на Creative Studio. Високотехнологични компютри, слушалки, дълбоко вглъбени погледи на млади и модерно изглеждащи хора, приятна музика, уникално съчетание на стара филмова технология и най-модерен софтуер и хардуер. HD поколение. Такава е картината в Creative Studio, продуцентската къща, която спечели конкурса за изработка на новата опаковка на БНТ, обявен в края на миналата година. Шефът ти, неуморният Ивайло Сеферов, притича от компютър на компютър и дава последни напътствия за окончателното приготвяне на новите шапки и кашове на предаванията на телевизията. Предстои голямата премиера. Стартирането в ефир е на 14 септември. Всичко трябва да е предадено в началото на следващата седмица. Работата е в огромен обем и лятото, естествено, неконсумирано. Такъв мащабен проект се прави за първи път в историята на БНТ. Тотално сменяне на цялото й облекло, нови запазени знаци и лога, нови шапки и кашове на предаванията и програмата, нови проекти за декори, цялостно ново брандиране от визитката до билборда, нови послания и слогани. Новите одежди на телевизията са изработени по киноспособ, сценарий и режисьорска книга Storyboard, а кадрите са заснети на филмова лента. И качеството е убийствено. Всеки един детайл си личи и за това е изпипан до съвършенство. От 14 се сменя и името на канал 1 с новото старо и познато БНТ 1. Абревиатурата БНТ се изписва винаги на кирилица и е позната на зрителя. Това са буквичките на 50-годишната Българска национална телевизия, която сега се подмладява с новите си дрехи, предавания и лица. Новата брандираща линия е решена в червен цвят. Смятащ се доскоро за не много телевизионен, чисто по технологични причини заради изоставената система СЕКАМ, с която се произвеждаха предаванията някога. Сега всичко е цифрово и качествено. Но естествено не само цветът е определящия фактор в една нова брандираща линия, а и геометрията, пропорциите, разположението, мащабът. А тук всичко се завърта около познатата единица. Нейният контур присъства навсякъде и недвусмислено припомня коя е първата ТВ медия в България. Не само това, единицата присъства и в новите послания на Българската национална телевизия. Винаги заедно, гледайте заедно. За елементите от опаковката всичко се изпитва до последния детайл. Уеднаквяване на шрифтовете, пропорциите, цветовете, мащабите, разположението на запазените знаци на медиите, фоновете, заставките. Всичко се преглежда от специална работна група – нашата комисия. Така новите шапки и кашове на Българската национална телевизия изглеждат точно като ултраскъпите телевизионни реклами и филмови трейлери, които се излъчват по големите световни киносалони. Тук наистина е интересно. С нетърпение очаквам датата 14 септември, когато ще мога да видя всичките тези неща на екрана на Българската национална телевизия. Момент, търсят ме по телефон.